Днешният ми гост е минал през една необичайна трансформация от митнически експерт до човек изцяло отдаден на книгите. Той има разностранни интереси. Учи езици, танцува, пее, рисува, занимава се с психодрама. Вау! Списъкът е изключителен. Как това негово любопитство към света го обединява един разхвърлен ум? Днес ще си говорим с човека, който стои за този популярен блог "Разхвърления ум". Симон Аспарухов. Здравей. Здравей. Много ми е приятно. И на мен много ми е приятно, че си тук. И как успял всичко да правиш? Толкова неща изброиха, не? Аз не ги правя едновременно. Това са неща, до които съм се докосвал през времето. Може би след години или месеци още нещо ще съм измислил. Обичам да се записвам на различни неща. На ръкоделие не съм ходил още. И аз не съм ходил, но каза, че било интересно, наистина. Да, наистина. Може скулптура, това много ме влече. Въпросът е човек да е здрав, да има време и да му е интересно да прави това, което... Добре, нека започнем с книгите. Как се почна всичко това, тая любов към книгите? Откакто се помня, в семейството ми винаги книгите са били на голяма почет. Никога не съм подозирал, че аз един ден ще се занимавам с книги по един или друг начин, най-малко пък да ги пиша. Да. Но от дете, както теб, 5 годишен, 6, вече можех да чета и се четеше стонове, нали? Много така преувеличено, но наистина много четяхме и аз, и брат ми, и родителите ми. Притежавахме голяма библиотека и това си остана и до сега. Сега си имам собствена библиотека, грижа се за нея, поддържаме, обновяваме непрекъснато. Само дето времето не е толкова много, че да отдадем нужното на книгите. Твоето име идва от Симеон. Симон. Как те нарекоха Симеон? Ние сме живеели с бащата на моята майка, дядо Цветан, който дядо Цветан така е бил царедворец в войската на Борис е бил. Той е завършил военната академия в София и е бил част от двореца. И той е казал, това дете ще се казва Симеон, на сина на моя цар. И всъщност така получавам името. Моят дядо всъщност е дал. Той е кръстник, така да се каже. Когато Симеон се завърна в България, той правеше срещи с хора и така нататък, и така нататък. И баща ми успял да се види с него и му е разказал историята на моето име. Разбира се, господин Сакско-Бургоцки така доста мило му е станало и надраскал на едно листче, което баща ми му е подал. Да. Една визитна картичка на гърба и от Симеон за Симеон. И аз си го пазя и до сега. Това за мен е много ценно нещо. Тоест е ценно нещо. Супер. Значи ти от ученик работиш като репортер в радиото. Как стигнал до там? Това беше случайно. Аз учих в една гимназия в квартала, в който растях младост. И един ден в заведението, в което ходехме в обедни почивки, когато бягахме от часове, разбира се. И на едно такова местенце изведнъж идва един екип от радио Христо Ботев, така и така. Искаме да зададем тук на присъстващите някакви въпроси. И всъщност този репортаж е към радио Гага го правят. И така задават ни някакви въпроси и аз, понеже обичам да си говоря с хората, дадох максимума от себе си. И тя каза, ти знаеш ли, че много така приятно говориш, имаш добра дикция. Искаш ли да попитам евентуално за репортер дали има място в радиото? Да. Оказа се, че сме добре дошли тези, които бихме желали да работим за радиото и да дадем нещо с съвременното си мислене тогава и така нататък. И всъщност аз станах репортер на щат и работех там 94-та и 95-та година. Супер. Дори не съм бил пълнолетен. И най-запомнящите се ми срещи, и много срещи имах с Пети Бойоклиева, Стефка Берова, тогава директорката на Национална гимназия за древни езици и култури, но много впечатляващо за мен беше първото ми интервю, което беше с Дамян Дамянов. Малко след това се срещнах с Емил Димитров. С Емил Димитров си срещнал? Да. Трябва да те пипна. Аз съм голям фен на Емил Димитров. Всички сме фенове. Ти спомена и Дамян Дамянов. Как беше той?
Ами, виж, аз тогава, нали ти казвам, съм бил доста малък и бях в голяма еуфория от тази среща. Много се притеснявах. Той много изключително обран, скромен човек, който говореше бавно и се усмихваше много. Аз това си спомням. Усмихваше се. Съпругата помагаше да проведем, така, да приключи срещата по-бързо, защото не беше много удобно, но ние вършихме работа. Беше по поръчение на радиото. Да. Няма никога да мога да цитирам какво точно ми е казал, но си спомням, че беше много добронамерен, много позитивен и усмихнат. Това си спомням, усмивката му. Емоцията остава. Доста различни неща правиш. Ти какво ли не правиш, но рисуваш, пееш, танцуваш, снимаш. Едно време, да, като всяко училище имаше хор, в който аз дълго време пеех. За кратко време народни танци играех. После с Мен фотографията ме интересува. Фотография, да. Фотография никога професионално не съм учил. Но... Зарежда ли те това снимане? Леле. Нали? Значи, където и да отида, винаги си... Аз това го правя за себе си. Какво виждаме тук? Виждам ги с периферията. Това са снимки с телефон. Имах фотоапарат, който се отказах да нося. Да. Тоя товар и тая обремененост и този ангажимент вечно да е тук, по обективи, па това по... Не. Не съм фотограф. Аз съм нещо повече. Аз съм крадец на кадри. Това е нещо, което правя заради себе си. Виждаш нещо красиво и го снимаш, ето. Виждам, разбира се, играя си много с светлина, с ъгъла, откъдето, нали? Хора са ми казвали, че имам око. Миналата година бях в Трявна. Да. И едно небе се ширно отгоре, ама памукови поля. Уникално нещо. И се почва едно снимане до побъркване. С сградите, без сградите, с някакви елементи, орнаменти от огради, от това, от това. И ги пускам във Фейсбук. И изведнъж от туристическия портал на град Трявна ми се обадиха: добър ден, така. Вие сте направили нечовешки снимки, с какво сте ги снимали? Викам: с телефон. Айде бе, викам, да. Дадох им ги всичките и те докато стана топло, март-април 2020, ги държаха като водеща. Влизаш и в портала на града и това виждаш. Добре, значи аз сега малко да... Виждам един човек, артист пред мен. Виждам един човек с по-различен начин на мислене, с изкуството се занимаваш. И в един момент виждаме някакъв прагматичен на роля. Интервю за да кажем. Това четох. Да. Това беше много готино. Понеже дълги години се занимавах с закони за митница и правилник за прилагане на законите за митницата. Работех в една фирма, митнически представител, складодържател, логистика, спедиция. Много неща. И по това време, аз макар много да си обичах работата, но малко не мога да седа на едно место. И така ми се случи, защото явно някой знае, че не мога да седа на едно място и ми пуснаха една приятелка, казва: виж, аз работя тук в офис в Добре, отиваме и за отдел текстил за Източна Европа, който обаче се намира в този момент в Букурещ. И отидох на 3 интервюта с различни хора в иерархията, защото там очевидно тези неща са много важни. Не е Пешо на Гошо, ела тук, че ми трябваш, ти си много готин. Няма такива работи. И първо, второ, трето и накрая вече шведите, които живеят в Букурещ, ме канят при тях. Направиха ме на решето. В смисъл въпроси, ролеви игри, всякакви теоретични и практични занимания. Имахме цял ден, интервю се провежда. И в края на деня, след някакво дълго съвещание, ми казаха: момче, ти си много готин, бе. И говориш и това и онова, и разсъждаваш и мислиш, нали, супер. Обаче агресия няма в тебе. Без агресия не можем да те назначим на менеджер отдел текстил за цялата Източна Европа. Защото ти трябва да управляваш някакви поляци, чехи, българи, румънци, т.е. обектите, доставки, не знам какво още. И казвам: ми сигурно е така. Много се натъжих, но пък съм им благодарен, защото после се учих и така на агресия, когато е нужно. Защото не може да сме само добри. Не може да сме само добри. Няма как. Добре, това ли те отказа от работите в митниците? Или? Не. Много по-късно така в Фейсбук се завъртях като разхвърлен ум.
И всъщност този разхвърлен ум публикуваше всичко това, за което си говорихме до сега. Картини, песни, фотография, галерии, световни онлайн, някакви сайтови платформи. Това следващото стъпало, което ти я ричаш. Ами да, така да го наречем. Повече да пиша. Пък те едни дълги стихотворения, пък едни дълги истории. И почнах да ги споделям. И оттам започнаха да идват хора. Няма да казвам колко са днес, за да не, нали, да не... Си помислят хората, че е някакво самочувствие демонстрирам. Много са, над 50 хиляди са. Което за човек, който пише поезия само, понеже само това публикувам там, за мен е много. Но аз продължавам да съм благодарен на всички тия хора, защото всъщност те ме накараха да повярвам. Те не бяха толкова много тогава, когато реших да издавам книга, пък втора, пък трета. Ти стана издател след това как? След разхвърляне? 2016 година започнах така активно да се занимавам с разхвърлен ум и 2018 направихме издателство с моята колежка Ива Спиридонова. И вече доста книги издаваме, обърнати сме към българите, към български език, към това тези книги да стигат до българския читател. Надявам се да можем така да отработим нещата, така да ни се случи и да направим нещата по правилния начин, че това нещо да може да излиза извън България. Защото в България живеят много хора, но извън България живеят много българи, хора, до които това няма как да го дадем, освен онлайн. А не винаги усещането, прочита в онлайн пространство е готин. И кажи ни за твоите книги. Какво да кажа за моите книги? Ни за обичане. Ни за обичане е една книга, която, знаеш ли, за нея нищо не мога да кажа. Другите хора да говорят за моите неща, но когато тази книга дойде в твоя дом или в дома на някой друг човек, тя не е моя. Защото той вече дава оценката. Той прави прочит, може да я препрочете, може да му стане любима, може да я захвърли, да я подари. Аз нямам общо. Но интересното в Дни за обичане е, че това заглавие дойде едва ли не почти на финал, защото аз добавих последния момент едно стихотворение и реших то да бъде водещо. То се казва Дни за обичане и то така стана като визитна картичка. А самото заглавие на книгата е нещо, което хората ми пожелават и ги виждам, че си го пожелават. И като чух на няколко пъти много дни за обичане. Това ми стига. Това е толкова хубаво. Това е толкова хубаво. Дай да го използваме повече. Айде да го използваме. Нека да го използваме повече. Нека си пожелаваме дни за обичане. Да ги има. Не само да си ги пожелаваме. Защото когато бях дете, аз се чудех всъщност защо. Какво е това живот и здраве? Живот и здраве, ара живи и здрави. Когато пораснах, разбрах какво означава. Но когато вече съм на години след 40, аз го пожелавам непрекъснато. Да си жив и здрав. И като ти го казвам с цяло съзнание и душа. Защото е много важно да сме живи и да сме здрави. Говорейки за живи и здрави, ти доста каузи се включват. Благородни каузи. Кажи за тях. Така се случи. С първата книга нямах тази възможност, но пък през целия си живот винаги съм тайничко. Банкови сметки, чрез разни други места, които може да се дарява. Аз много обичам деца, обичам животни и възрастни хора. Това са хората и животните, към които се обръщам с цялото си сърце и искреност. Направихме една книга след Дни за обичане с един поет Емилиан Примов. Той живее в Кембридж, мисля, че беше. И ме потърси оттам. Ние се познаваме, но в един прекрасен момент ме потърси в мрежата. Вика, ние трябва да се чуем, трябва да обсъдим едно нещо. Така и така, искаш ли да направим заедно една книга, която изцяло да я дарим? И аз казах, разбира се, че искам. Направихме книгата. Тя е сборник от негови и мои стихотворения, които са вече издавани. Идеята беше линията да е диалогична. Два мъже говорят за любовта, за нея. За любовта изобщо. И от тази книга имам само една за себе си. Ние направихме мъничък тираж със собствени пари. Това беше първата книга, която издателството, което направихме пък Сива, издадохме. И събрахме около 8000 лева от 200 книжки.
Сега знам, че това е малко. Много ми се иска да е много, много, много и още много. Но когато човек го прави постоянно, така както си купувам хляб и мляко за мен, така си имам едно место, в което си отделям едни пари, които знам, че ще ги дам тук и тук и тук. Вече най-новата книга отново е самостоятелен проект и там искам колкото се може повече пари да събера. Приказка само за теб. За дечицата в село Опицвет в Сдружението за деца с онкохематологични заболявания. Те са изключителни. Да, знам, ти знаеш по-добре от мен, познаваш хората там. Изключително нещо направиха в Опицвет. Да. Аз ти благодаря за това, което правиш. Смисъл. Тази благотворителност някои хора разбират по различен начин, но когато всички започнем да си помагаме с малко, колкото и малко да няма значение, ставаме все по-добри. Когато един човек става все по-добър, когато дарява нещо, когато дава нещо от себе си на другите. Това е един от начините, чрез които искам да се опитам да бъда полезен. Докато това е успешно и възможно, аз ще продължавам да го правя. След това ще намеря друг начин. Твоя начин е този с книгата. Моя начин е аз да тичам 50 часа или да тегла нещо. Всеки има начин. Всеки трябва да намери начин, за да помага на някой. Точно така, защото първо, ние когато правим добро и за себе си. Дори и да не мислим за това. Добрината винаги се връща. А няма нищо по-хубаво от този кръговрат. Да даш добро, да получаваш добро, да даш добро. И така до безкрай, докато ни има. И така и живота е смислен, така живота е ценен, така живота е щастие. Защото нали, всички търсим и се питаме, що е то щастие. И повече дни за обичане. И дано наистина за всички да е така, че да живеем в дни за обичане, да си ги разменяме. Да пълним ние дните със самото си присъствие, ние да сме тая обич. Така от 2-3 години събирам чини от света. Това откъде е? Това е от Португалия. Има такъв португалски. Много е португеш. Да. Много е хубаво. Донесе ми го човек, който е бил там и знае, че събирам и бях безкрайно изненадан. Да. Много ми хареса. Вкъщи по стените така имам си кътове, в които слагам тези чини. Има от Израел, от Санкт-Петербург, от Испания, от Италия. Над 60 със сигурно вече. Ето и другата. Тази аз съм си я купувал и искам да не случайно я донеса, защото това е копривщица. Ох, това е много Там всичко е толкова куклено, бомбонено, като макет. Той е като част от друг свят. Сякаш не е нашия свят, а е едно от най-нашите, най-български места. Това там е правено и затова си го взех. Я да видим и третата. Това е от Китай ми го донесе един приятел. Мислех, че е от Япония, но знаеш, то може да е от Япония. Но просто видях, че отзад пише Made in China. Ти обикаляш доста явно. Това е, да. Аз много обичам да обикалям в България и това ми е книжка, която съм си купил преди, 10 години, когато бях за първи път в 2010-та, 11 години. Тук сме с сребърната значка. После излязоха тези с марките. И аз викам, аз няма съм по-назад. И сам минавам където мога отново, за да си сложа и марка. Защото пък това е малка помощ, докато аз се изкарвам добре и се грижа и за здравето си по този начин, да помагам на Български туристически съюз. А това е отскоро, това са 39 български планини с характер. В тази малка корица, на тази малка книжка, който не знае, може да разбере, че планините са 39 в България. Аз не знаех. И аз не знаех. До сега да го знаех. И с тези хора от 2020 година така направихме 2 прехода. Предстоят още доста през 21-а и почвам и върховете. Супер, това е... Ако това за тебе е предизвикателство, защото ти България я познаваш не отлично, както целия свят, да се почувстваш така добре у дома си, както в целия свят си бил. Това ще е едно лично предизвикателство към мен. Аз си човек, който ходи, тича, скача, мисля, че ще ги вземеш на един дъх. Ти ще ни чакаш горе, ние... Идеята е ще драпаме. Това ми е едно от най-големите хобита. Макар че думата хоби дали е подходяща за такова занимание. Това не е хоби, това е начин на живот, може би. Това е начин на живот. Да карам колело, да катера планини. Разхвърлен ум. Разхвърлен ум. Супер. Мама мия. Искаш ли да отиваме към кухнята? Айде.